Та сега казвам добър ден и на Илиян Василев, енергиен експерт, бивш посланник в Русия. Много се изписа чия е заслугата, но нека да чуем и вашето мнение в началото на нашия разговор. На какво можем да дължим този подарък за освобождение, защото се случи точно на 3 март, случайно или не? При всички случаи най-малка е ролята на нашия фактор, в смисъл на нашите преговарящи, защото просто се стекоха редица обстоятелства, които принудиха Газпром просто да реагира. Самия факт, че българското предложение е адресирано до Газпром на 5 август 18-та година, пардон, 19-та година, което е 13 месеца след като Европейската комисия сключи споразумението с Газпром, т.е. 13 месеца ние нищо не правим. Само да припомним на нашите зрители, че това споразумение беше сключено след антимонополно разследване на Европейската комисия. Заплашен беше Газпром да плати десетки милиарди глоба за това и затова той предпочета да се споразумее. Точно така, 10% от глобалните му приходи бяха заложени, както се казва. И след като ние пропуснахме тези 13 месеца, а те 13 месеца бяха много важни от тази гледна точка, че по принцип споразумението не се сключва веднага, има време за преговори, има за уточняване на позиции. Т.е. това беше една слаба стъпка от българска страна. Енергийният министър каза, че по-скоро сме изчеквали по-благоприятна конюнктура, че през това време е била ниска цената на газа и ние сме си били купили каквото ни трябва. Значи много е интересно да предположим, ако не беше конюнктурата толкова благоприятна, както сега, колко щяхме да чакаме изобщо, дали щяхме изобщо да преговорим. Вашето предложение, защо сме чакали? Предположение. Ами първо предположението е, че България възприе една отбранителна позиция, всъщност дори не отбранителна, а свръхпасивна позиция. Да кажем, че решението на Европейската комисия не е единственото основание за преразглеждане на ценовите формули. Изобщо практиката след 12-та година, когато няколко европейски компании газови вкараха спот елемент от начало 15% в цялата формула, представете си, това са 8 години на случване. А ние си държахме петрола. То не е за друго, защото Булгаргаз просто няма капацитета, няма търговци, които да могат да следят един волатилен динамичен пазар, в който трябва да се намесваш и трябва перманентно да изчисляваш, защото да имаш по-гъвкава политика. Тоест, самия Булгаргаз престана да действа като търговска компания, която... Това само икономическа, да го кажем, некомпетентност ли, или има политически подтекст? Със сигурност има политическа, защото най-накрая политическото се определя от избора на кадрите, от стратегията, която се задава от правителството на Булгаргаз. В този смисъл политическата компонента е много същност. Не само западноевропейски компании, компании като Пикник полската, като латвийски компании, включително румънци, и всички се опитаха да преразгледат договорите си. И словаците също. В смисъл компаниите, които действат в Словакия. Само ние не искахме и нищо не направим. И когато миналата година през август месец дадохме това предложение, в началото на септември делегацията на Булгаргаз отиде в Санкт-Петербург и реакцията беше общо взето: абе изчакайте, нищо съществено, нямаше реални преговори. Тогава фактически стана по-интересно, защото Газпром действаше на принципа на обвръзките. И всъщност голяма част от причината ние да не получиме тези договори са обвръзките във връзка с техен интерес от прокарване на Балкански поток. И тогава започнаха класическите обвръзки. Ние ще намалиме цената, което беше неминуемо предвид на ангажиментите на Газпром и потенциалните санкции, но в същото време дай да натиснем така, че да получим и развитие по въпрос, който нас което интересува. Което се случи всъщност в Балканската. Напълно се случи и в момента фактически цената беше намалена на 3 март, в момента, в който само 4 дена преди това излезна информацията, че фактически филиала на Газпром, който е строил Турски поток в Сърбия, има разрешение да започне работа на българска територия. И не строят ли италианци в момента? Те са шапката. Арката е една шапка, която под нея са
Всъщност той за това беше направен този много странен вариант, за да се избегнат обществени поръчки. Имате една шапка, която може да сключва договори за подизпълнение, с който се иска без да дава никакви отчети. Подизпълнителите са руснаци вече. Да, това са руснаци, фирма на Газпром. Това какъв проблем е? Ами това е доста голям проблем, като си има предвид, че фактически най-чувствителната част от този проект вече се дава на самия Газпром. През цялото време Булгартрансгаз излизаше с идеята, че този проект няма нищо общо с руски проект, с интересите на Газпром, а това е просто разширение на мрежата, газопреносната мрежа, че той поради тая причина трябва да бъде регулиран от местния регулатор, а не от европейската, от Европейската комисия. И тук е трикът, нали? Защото ако хората не могат да си обяснят защо Борисов толкова много настоя това да бъде Балкански поток. Той в Турция е турски, в Сърбия е турски, в Унгария е турски, но само България е балкански. Ами защото според измененията в третата газова директива, всеки проект, който преминава през повече от една страна, той подлежи на задължителна регулация от Европейската комисия. И когато тая регулация, тя е важна, за да се лицензира оператора, т.е. не толкова за строителство. Европейската комисия не може да се намеси на етапа на строителство, но тя може да се намеси на етапа на... Добре, извинявай, обаче в Европейския съюз не виждат ли, че това е абсолютно... Разбира се, че го виждат. Бутафорно, и затова е бутафорна и надеждата, че някой ще може да мине с местна регулация от КЕВР. Нали, при положение, че сегашният шеф на КЕВР му изтича мандата и готвят за шеф на КЕВР един виш кадър, бивш министър на енергетиката на ГЕРБ. И те си мислят, че ще могат да затворят вътре в рамките на ГЕРБ нещата. КЕВР ще пусне регулацията. А няма да стане. А то няма как да стане, защото всъщност да припомня на зрителите, че в момента тече обжалване от страна на БЕХ и двете компании Булгаргаз и Булгартрансгаз прямо решението на DGCOM, т.е. Генералната дирекция конкуренция, срещу трите компании, с които ни бяха наложили 77 милиона евро. Заради това, че не пускаха овъргаз в мрежата. Точно така, което е пак същия. И те в този режим на конфронтация с Европейската комисия си мислят, че някой ще ги пусне, а всъщност комисията може да се самосезира. Добре, все пак обаче новината е добра, нали? 40% минус. Не само, че тя е много добра. Тя е прекрасна новина. И в този смисъл нещата изобщо не трябва да има две мнения. Аз говоря от гледна точка на контекста, в който трябва да се възприема. Защото в момента, в който те преминаха в крещендо на възхвалата, одата на радостта, тогава вече стана по-интересно, защото това е, ние сме последните в Централна Европа. И на всичкото отгоре те фанфари, че това е безпрецедентно. След това се оказа, че не е толкова безпрецедентно, че не са толкова 40%. И че това, което шефа на Булгаргаз казва, че обеща от името на кой, след като той е шеф на компания, че се връща, на клиентите и до кое ниво на клиентите, защото това просто беше безумие. Да се заден ход, очевидно, защото, както вие сам казвате, е практически невъзможно. Да, и слава Богу, че в енергийната комисия там стана ясно, че единственото, което може да се направи, е съответно КЕВР или регулатора да сметне тези надплащане като свръхприходи, надвзети приходи и съответно да задължи компаниите като топофикации и други компании да могат да... Ето другите топофикации. Но следващите сметки да прихваща. Точно, да се прихваща и то в някакъв режим. Обаче след изменение на закон стана ясно също. Не, и без закон. Значи, те искаха изменение на закона, за да може ретроактивно да се връщат парите, което беше безумие, защото, примерно, си представяте как един автомобил на метан, нали, ще му върнат парите от газостанцията. Това е безумие. Но това е добра новина, но още по-добрата новина, всъщност тя е с два подтекста, е, че всъщност вече се оказа, че тези ниски цени на борсата, в смисъл, които са договорени за Булгаргаз, не са толкова ниски и те си остават по-високи от газовата борса и вече има оферти и има заявки за внос на газ, които ще бъдат под цените на Газпром, така че големия проблем... Кой ще го внася в България и откъде ще мина?
Ами не, той ще си мине през терминалите за втечнен природен газ и през слопови сделки, той може да влезе от всякъде. Въпросът е, че това, което и предупреждавах, по-малко с фанфарите, с шампанското. Да. Нали, много фанфари имаше по отношение на газа, спаси спам 97-ма година. Да, да, и там имаше ни оркестри по, да, по да, и то за нищо, и което се оказа след това, че не е, че, нали, то е добра сделка, но не е чак толкова проби. В заключение да ви питам, има ли значение сегашната за разгоряваща се ценова война между Саудитска Арабия и ОПЕК и Русия за петрола и намаляващите драстично цени на петрола, ако тази компонента вече е извадена от формулата, както казахте? Ами не, значи първо формулата, която е променена, а ние не знаем, но може да се догаждаме, че вероятно съотношението спот цени към нефтено индексиране е 60 към 40. Ако това е така, тя все още има нефтено индексирана компонента. Тоест, може ли още да поевтинява? Трудно ще поевтинява, защото тя работи с изоставане от 6 месеца. Тоест, сегашните ниски цени ще ги гледаме след 6 месеца. Ако ги видим. Ако ги видим. В този смисъл има още мегдан за сваляне на цените. Най-вече големия мегдан е в отварянето, либерализацията, диверсификацията на пазара. И принуждаване, защото сега в момента Булгаргаз не е принуждаване. Значи, ако вие внасяте друг газ от някъде другаде, вие сте длъжен, ако договор е под една година, да го прекарате през газовата борса. Единствено Газпром няма това задължение, той се включва директни договори, с което му се гарантира пазарния дял. В този смисъл, ако и както предполагам, че ще навлезне по-евтин газ, и тези, тъй наречени ниски цени на договор на Булгаргаз, няма да бъдат достатъчно ниски. А можем ли да предположим и така да завършим, че всъщност това намаление е имало някаква връзка и с потенциалното рестартиране на Белене и с Балкански поток, т.е. с един вид отстъпка за отстъпка? Геополитиката е основна и водеща в това. Значи, Газпром се опита да блокира достъпа на конкурентен газ в Централна Европа през Турция. Не успя. Турците се диверсифицираха тотално снабдяването и Газпром, дела на Газпром се срива. Той е в момента под 40%, въпреки големите потоци, които строяха. В този смисъл, сега се блокират капацитетите. Ето едно от нещата, които малцина знаят, че договор, помните ли, имаше един договор за транзит между Газ-експорт и Булгартрансгаз във връзка с Трансбалканския газопровод. И остана, че Газпром все още е блокирал тези капацитети. Тоест няма свободно място в тръбата. Точно, за друг газ. И той сега, цялата работа, която става, че България етапа, тя трябва да изиграе ролята на блокираща на стена спрямо конкурентния на Газпром газ, който достигне на... И България няма нищо против да играе тази роля, така ли? Ама с удоволствие играе, защото той е Балкански поток, нали? Те не са наивници да знаят, че една тръба, която влиза от Турция, излиза в Сърбия и в нея 90% от капацитета е блокиран от Газпром. Фактически вие пренасяте монопол. Вие нищо друго не пренасяте. И когато няма равен достъп на други, вие нарушавате пряко европейско законодателство. Но това са едни прекалкулирани щети, защото някой тук в България очевидно има голям интерес. Кой? Кой? Кажете. Казах кой. А, кой, добре. С хаштаг кой. Да, добре, да. Благодаря ви. Това беше разговор с Илян Василев.